Здрасти, аз съм Спас на 23 години. Ама сигурен ли си? Аз искам да те питам тебе, желязо ли си, защото не ми стигаш? И искам още малко. Мисля, че ще те лежа. А, Ти на 23 години ли на си? 23 години съм, како повярвай? Идва и како вземам. Айде, тръгнах. Чао, Айде, малата се видим, Ива. Здрасти. И аз съм на 23. Така. Тодор съм. Твоята енергия ме пронизва право в сърцето. Радвам се. Тръгвам си ли? Да минавам направо. Разбира се. Благодаря. Ана, Маруке, ти ко правиш тук? Какво ме копираш, бе? Ей, аз Ко правиш тез? дойдох да пробвам. Ама аз си ходи при майка ти ма. Аз от тебе имам Махай цвета се, от ма. тази сутрин. Махай Виж се, е ма. тук на микрофона. Ай, машал. Айде, бе. То пък винаги става стъпка. Усетих се, че няма. вие и така Като брейкър, бати. Ама той футболист е, бе, брат, нормално. Да, много ясно. Да, малко е верно като брейкър. Цветелин на 23. Ама ти си цяло цвете. Мария, Сега кой ще свана? спиш ли по корем? Ако не, може да спиш върху моя. Може да спиш върху мен. Има така рима цветелине. Хайде, че се изгубих в очите Добре, че ти. поне съм хубав.